Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 16 септември. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Над 2,1 милиона пенсионери ще получат добавка към пенсиите си и за месец октомври. За изплащането на добавките за месец октомври правителството ще отпусне допълнителни близо 106 милиона лева. Министерски съвет отпусна днес и малко над 1 милион лева на община Пловдив за изграждането на две нови улици в индустриална зона Исток във връзка с сертифицирането на BTL Industries България за клас А инвеститор точно преди година. Международната компания със седалище в Чехия е сред водещите производители на медицинско оборудване и повече от десетилетие изработва основна част от продукцията си в Пловдив. През 2019 година компанията закупи сградите на бившата фабрика Пулподева и започна процедура по сертифициране и проектиране на нов високотехнологичен завод, в чието изграждане ще бъдат инвестирани 120 милиона лева и ще бъдат открити 200 работни места. За последните два дни оздравелите от коронавирус в Пловдивска област са повече от новозаболелите. 59 души са преборили коронавируса, сред тях са двама лекари и една медицинска сестра. За 48 часа са хоспитализирани 4 пациенти, които са в добро състояние. Общо в отделенията има 66 болни с доказана диагноза. 5 са в интензивни отделения. На домашно лечение са 289 души, а под карантина 195. Свободните легла за COVID-19 са 25, а за интензивни грижи 32. За изминалите два дни има един починал. Жена на 63 години от Пловдив с диабет и хронично белодробно заболяване. Още две болници в Пловдив се включват в графика за есенно-зимния сезон за обезпечаване на лечението на пациенти с COVID-19. Това са частните здравни заведения Умбал Еврохоспитал, Пловдив, където ще бъдат разкрити 20 легла и болница Медлайн с 10 легла за интензивно лечение. Отворено писмо на областният управител Даника Назирева. Уважаеми жители на област Пловдив, над 10 месеца вече съм областен управител на област Пловдив. Време, в което с моя екип правим всичко възможно да работим в полза на обществения интерес. Поех този пост с отговорност и твърдото убеждение, че ще бъда до и сред хората. Преди няколко дни протестиращите, които дойдоха през сградата на областната администрация, поискаха и аз поех ангажимент да дам пълен отчет за свършеното до момента и да отговоря на всеки един поставен въпрос относно работата ми. Отново потвърждавам това и категорично заявявам, че съм готова да чуя всеки един жител на областта и да разговаряме за важните проекти в региона и за проблемите, които трябва да се решат. Убедена съм, че чрез диалог и изслушване заедно всички ние, жителите на област Пловдив и институциите в лицето на местната власт и държавата, можем да намерим най-доброто решение на всеки казус. Поставеният срок от присъстващите на протеста пред областта бе в две седмици, но с екипът ми сме готови с отчета. Нека още тази седмица протестиращите излъчат свои представители и в посочен от тях ден и час да се срещнем, ако желаят и този четвъртък, за да дам пълен отчет за свършеното и да отговоря на всеки един поставен въпрос. Няма ден, в който да не се публикуват новини от областната администрация, но до снощи май никой не беше се сетил, че областната управителка Даника Назирева е доктор по конституционно право и може да коментира идеята за нова конституция. Имам само един въпрос към доктора по конституционно право и то е дали цяла проекта за нова конституция и ако да, какво мисля за него? Благодаря. Това не бях се сетил. Да, между другото, от медиите никой не се сети, че всъщност в Пловдив и в региона единственият доктор по конституционно право съм аз. Зрителите знаят. Но е, вала, да, наистина на зрителите. Благодаря за хубавия
въпрос. Чела съм го, но вижте. Моето мнение е, че ако трябва да има промяна, то трябва да бъде две посоки, а именно едната посока е посоката е прокуратурата и втората посока е децентрализация. Всички богати страни в Европа са децентрализираните държави. Европа отдавна е на регионите. България е централизирана. А в Конституцията за мен най-после и за мен това ще е нещо, което ще е практически, нещо, което пряко ще усетят хората. Самите региони да станат много по-богати. Тоест да се създаде второ автономно ниво на самоуправление, т.е. както е областния управител, областна управа, но областния управител да бъде избираема личност. И на регионално ниво да има бюджет, който да е децентрализиран от държавата. Защото никой по-добре от нас тук в Пловдив и нашия регион не знае кое е най-добре за региона. И във връзка с пътните проекти, и във връзка с образованието, и във връзка с здравеопазването, и във връзка с изграждането на детски градини и детски ясли и всичко останало. А в момента сме в такава структура, в която аз като областен управител една маркировка на път не мога да направя и трябва да помоля в София. И ще ви дам един прост пример. Моста към Марково, една от отклоненията, разклоните за Марково, има един мост, който дълго време беше без парапет и има случай на три паднали коли от мостчето. Хората ме сезираха, кметицата също, за да мога аз да го обезопаса този мост и да сложа парапет, аз се молих на фирма да направи дарение и да обезопаси моста. Пловдивският адвокатски съвет публикува отворено писмо до Висшия съдебен съвет, на което се казва: въведената на 21.8.2020 единна електронна система на съдилищата затрудни изключително много работата на съдилищата и адвокатите и на практика ефектът от нейното внедряване е противоположен на прокламираните при разработването и цели – оптимизиране на работата, повишаване на бързината и качеството на обслужване на гражданите, улеснен достъп до обществена информация. В системата на правораздаването настъпи хаос, породен от желанието на съдиите и съдебните служители да се опитат с неимоверни усилия и разход на време да компенсират пропуските при разработването на системата. Пълният текст може да прочетете в сайта ни по-TV.EU. Районна прокуратура Пловдив извършва разследване по досъдебно производство за възникнал пожар в бивш производствен цех на територията на захарната фабрика в Пловдив. На 15 септември 2020 около 6:10 е бил подаден сигнал на телефон 112 за възникнал пожар в помещение на територията на завода. Установено е, че огънят е засегнал около 800 квадратни метра покривна конструкция в постройка, която през последните години не се е използвала за производствени цели. Ще бъде назначена техническа експертиза за установяване причините за пожара. Малко преди полунощ на 15 септември в Трето районно управление е получен сигнал от 49-годишен мъж от Белащица за възникнала саморазправа с друг шофьор на пътя. Мъжът работел като шофьор в автобусна фирма, когато при изпълняване на курс в градски участък на няколко пъти по време на движение бил засечен от лек автомобил Honda Civic. Приближавайки кръстовище на булевард Руски в Пловдив, водачът на автобуса спрял, а от лекия автомобил излезли две лица, които започнали да отправят обидни реплики и судари счупили страничните огледала на автобуса. От проведените оперативно-издирвателни мероприятия е установен извършителят на деянието – 39-годишен мъж, жител на Пловдив, който униформените са задържали в полицейски арест.
През миналия кметски мандат получавахме много оплаквания от наематели на малки търговски обекти, магазинчета, кафенета, шкембеджийници, че по един или друг повод се ликвидират, без никой да мисли как ще изхранват семействата си. Уви, и днес получихме такова оплакване. Обаждам се в Пловдив, а преди 30 години съм плащал наем в едно барче, имам барче. Обаче сега искат да ме бутат моята ресторанче, това сега не е честно като че ли. А за какво да говорим повече, понеже тази държава не е такава държава, която беше истинската вече. Как може 30 години наем да плащаш ти, да ме бутнат на края? Това ли е срамота? Не ли срамота? Шефът на службата за външно разузнаване е бившия първо главно управление на КГБ на Руската федерация Сергей Наришкин твърди, че преди да пристигне в Германия, опозиционният лидер Алексей Навални не е бил обект на отровителска операция. От думите му излиза, че Навални е бил отровен в Германия, за да могат германските власти да хвърлят вината върху Русия и да влушат добрите дългогодишни руско-германски отношения. По същия начин вината за отравянето на Сергей Скрипал и дъщеря му беше хвърлена на руските тайни служби, а се оказа, че това е било работа на Скотланд Ярд. Разследване на сайта новините Менте обаче стигна до сензационно разкритие. Навални е бил отровен от отровното трио по поръчка на Васил Бошков. А сега нека погледнем на живота около нас с очите на обикновените пловдивчани, споделящи снимки и коментари във Фейсбук. Хеликоптер докарал бебе от родилното до игрище в Изгрев. Ученик се похвали как се е подготвил за първия учебен ден. Жената каза да разходя кучето. Ей, така се прави, като спират на пешеходната пътека. Ето как можете да постигнете пълна безопасност от коронавирус по време на хранене. Утре е 17 септември от 16 часа в двора на Малката базилика. Комплексът за социални услуги за деца и семейства Пловдив ще отбележи 15 години от създаването си. В рамките на събитието ще бъде представена дейността на комплекса за периода 2015-2020 година и ще бъдат връчени плакети с благодарствени адреси на 15 ключови партньори за принос в развитието на социалните услуги. За гостите е предвиден музикален поздрав от Big Band Пловдив и възможност да разгледат археологически комплекс Малка базилика. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши емисията ни. Ние продължаваме да ви информираме и да коментираме в нашия сайт POTV.EU. Търсете ни във Facebook и YouTube. Очакваме ви и там. От новинарският екип и от мен Ивайло Червенков. Приятни часове с програмата на POTV.